Уважаеми зрители, продължаваме с директна картина от Ринг Б, зала София. Заключителните два сблъсъка. Първо в тежка, след това супер тежка категория от поредния състезателен ден на турнира за Купа Странджа. Полуфиналните битки бяха напрегнати, зрелищни, атрактивни от началото до самия им край, както е и тази. Първият рунд беше изцяло единодушно даден в полза на състезателя от Съединените американски щати Джамар Тали. Вчера Хулио Кастило участва в един титаничен сблъсък, който явно е отнел огромна част от енергийните му запаси. Не че Джамар Тали нямаше тежък матч, но все пак вероятно тук някъде вече и възрастта си казва думата. Тали е чувствително по-млад от Хулио Кастио. Джамар Тали е 23 години от Камдън, Нью Джерси, с 25 успеха на сметката си. Хулио Кастио, забележете, на 34 годишна възраст, с 101 победи в своя актив. 85 см висок, роден в Дуран, Еквадор. От Еквадор няма кой знае колко много участници. Той е един от тези, които останаха до полуфиналната фаза. Ще видим, много тежка обаче е срещата за него. Продължава да получава силни удари в лицето си, особено с левите крушета. Работи добре Джамар Тали, тъй като Хулио Кастио очаква със сигурност дясното круше. Това е силната мръщата ръка на Джамар Тали. През това време обаче Тали натрупа сериозен актив с другата си ръка, с близката, с лявата ръка. Много тромав е Хулио Кастио в сравнение със своя опонент. Да, вярно, че при тежките всеки един удар може да се окаже от определящо значение, но много по-малък обем от попадения за Хулио Кастио. Ще трябва да се надява той на някакво чудо, на страховита комбинация, за да може да спечели тази среща. За пореден път феновете на Бахудир Джалолов останаха разочаровани в зала София, тъй като и Махамат Абдулаев отказа да излезе срещу него в супер тежка категория. Това трябваше да бъде заключителната среща от Ринг А. Локовър в втори пореден бой, втори пореден съперник на Бахудир не желая да се изправи срещу него. Това е проклятието и проблемът, когато си чак толкова добър. По един са вече рундовете. Хулио Кастио е заслужил симпатията на съдиите в втората част от класика, което прави още по-интересна заключителната партия. Последните си 5 битки Хулио Кастио е загубил само веднъж от Емануел Рейес в началото на този месец. Прави впечатление, че неговата статистика е една от тези, които сравнително бързо се обновяват. Явно има екип зад гърба си, който се грижи и за това нещо. При всички тези 101 негови срещи, със сигурност не ни изненадва факта, че не е първото му посещение тук в зала София. Едно от неговите поражения дойде точно тук през 2017 година, когато той отстъпи пред Иван Верясов. С не единодушно съдийско решение. В зала Универсиада също се е бил, където загуби от Евгений Тищенко. На българска територия
е Хулио Кастио. Минуто е 45 секунди до края на тази среща. Ръка за Хулио Кастио. Тук вече някъде и рутината с всички тези срещи на негова сметка си казва думата. Общо 154 двобоя са регистрирани в официалната му статистика. Има и победи с нокаут. Знаете, че в олимпийския бокс не е често срещу Гергени. Каза Джамар Тали, то сякаш го вдъхнови и наново го мотивира. Десен прав, размина се лявото куше на Джамар Тали. Още един десен прав от сериозна дистанция. Дорави с ляв в лицето на съперника приключва Хулио Кастио, който има самочувствието, че свърши своята работа. Само добър старт не беше достатъчен за Джамар Тали.